Що бе, клаксоните не работят ли вече? Обичат ли ще не бяха? Чакай малко, Емиро. Ма затвори тая порта, бе, дай на първа порта още, бе, мор, бе, мор на първа порта още. Ай, бе, Добър ден! Какво има за крадене тук? Добре, честити ден! Ей, да не стреляш отгоре! Добър ден, да ви радост,